И още новини от парламента. МВР ще може да ни следи в интернет, ако има опасност да станем жертва на тежко престъпление, като отвличане, трафик на хора или убийство. Днес Народното събрание гласува, че службите ще могат да ползват данни на мобилните оператори и интернет доставчиците за издирване на изчезнали лица. Според действащите в момента разпоредби, мобилните оператори са длъжни да съхраняват данните за срок от половин година.